много на нашия мед, господин Димитров. Слуша, аз толкова бях депресирана, че, както се казва, не можех да си кажа и малкото име. Той ме изчака и слушана и прие много при сърце и моята трагедия. Всичко е много хубаво, много добре в новия дом сега и съм с смесени чувства. Уж съм си вкъщи, пък все едно съм на чужбина. Всичко е толкова ново, хубаво. Вълнувам се, не мога много да говоря. Живота ми се обърна не на 360 градуса, а с главата надолу. Изведнъж. И това, тези две млади момчета и съпругата на Иван при сърце взимаха моята трагедия още след случая. Искам да благодаря на Иван Цветанов. Той е човекът, който е започнал да помага преди да се появя аз. Човекът, който след работно време, даде с Ники, се поеда на Иван и започне да шпакова. Искам да дам грамота.